Аз съм White Rail Gun. Известен като Мъкатич. Тръсти. Да. Но, сори, сменил съм си скина, защото другия ми го направили как някакъв циганин. И така. И сега съм с по-хубавски. Направи ли интрото? Да бе, направих го бе спокойно. Ама, да знаеш, тук има крипа. Where? Е там, тук ще избухне, но тръгнахме. Да, чух нещо като пика. Чакай сега да затворим тази програма. Виждате колко сме професионални, пускаме интрото, после сменяме на Майнкрафт. Да. Това е А може да се използва просто програма за Майнкрафт. включено е. Само на блъск. Даба. Айде да влизаме в мината. Да щяхме, че този епизод ще миньорстваме. Да, ходим в мина. Тук има 2 ендермана, 3 зомбита, 2 паяка. Това ще да го снима. Даже 3 зомбита. Чакай това. Или 2, бърках се. Чакам се екрана. Ето, уважаеми зрители. Прави го. Те тъпи паражоли не могат да ни заситят, защото тук нямаме грух. Аре, влизай вътре и да ходим в мината, бе. Айде, сега в този епизод ще е в мината. Ола! Чакай да си крафта една киса. Ама човек не ми е лагил толкова от Първата световна война. Крайна на бойните. Ляба. А чакай, че този брой на много грозно ми си по-добре си. Ще се жертвам. Иначе Айран броната ще ми ходи. Не става. Чакай си крафта торчове. Това. Че, къде ходим? Да сме спокойни, имам и пръчки, имам дърво, имам и крафтинг, имам и кабастон. Заредил само са и парзоли имам. Аз имам 2 кирки. Откъде си копал, бе? Тук чувам бебе зомби. Айде, бе. За тебе са. Тук има бебешко зомби някъде. Даже нищо не чувам, май. Има бебешко зомби. Аре, нищо, бе. Тук изкопах айрон. Ти си бебешко зомби. Да. Аз съм бебешко зомби. Да. Не го ще мислиш. Аз съм манга, да. Оя, Юля, шепаня. Кол, аз съм късметлия. Аз съм муда харадията, Ага. да. Пада гравел. Света свърши. А то от какво момчето? Ой. Ама сега сте откраднали. Аз съм крал, аз съм циганин крал. Аз знаеш ла. Ама ти знае се колко много сабскрайбъриста имаме за тази работа. Ти си кофа. Ага. Да. Ама с лава. Да. Много дразна хората. Това са кофа с лава. Много кол. Задник. Цахата съм давда. На хоя на пуца, а на ярпус. Лагаме. Какво открити? Зна. Злато. Искам нова хубава зна. Дърт. Открили малко сапун, бе. Не открих никакъв сапун. А скоро даже и... Ясно, които не са гледали другите клипове. О, аз открих сапун. Сапуна е айранта, знаете. Браво, бе. Сапун Като открива. говоря за сапуни, открих сапун, много съм добър. Уау, пестира! Ти си Страхме и да сапун. вляза. Ти си сапун откриват. Мъга, О, аз открих цигани. аз кръв пещера пак. Аз вече наричам въглищата. Не знам как. О, много. Ама Много открих, аз те виждам. Името ти виждам, ама малко по-нагоре. Че има пещера. Има пещера. Аз те виждам, бе, човек. Името. Чакай, Виждате ли му грозното име там? не ми е грозно. Аре, бе, човек, ела на тука. За какво? Върни се назад и ела при мен. За какво аз си купая? Идеи, тук наши неща му откри. Да, какви неща? Голяма пещера, върни се по пътя и ела при моя. Нещо всичко. Вървам как се морис. Аз съм цъкнал. Аре, бе.
Къде вадиш това? Къде вадиш това? Где слава този човек? После. Да. Айде да експлорваме. Зара на мангал. О, намерих сапун. Одина там аз те хода на тук с моя... я скър сапун. Казах ти, че тук си има интересни места. Аз много рядко Сега пивам. докато копам... Скелет! Бягай от скелета. Докато копам сапун да напомня на зрителите... Че сега аз ще убия един скелет, който... Не бе, мангал ти хора. Да се абонирате за нас. Да, абонирайте се и ще ви даваме много сапун. Да. Който ще има нататък едно хубаво състезание. Нататък, казвам. Значи, това състезание ще изберем един от публиката, който ще му дадем скайп, аз си преманашам на мой скайп. Той Giveaway. ще може да снима с нас. И още по-нататък, ако това ни стане голямо, канала ни стане голям, ще правим giveaway, нали? Кой ще? Какво ще правим? Giveaway. О, бебешко зомби, бяга! Биги, бе! Ама гари, бе! Help me! Аз ще ми скирка. Аз ги пия с кирка. И крипър! Малето крипър. Чакай, че мила ги не мога ги удара. Ние ги убихме вече, бе. Ама на едва ги удрах. Паяк и зомбита. Да. Ще сложиш бат. Вече. Мадафака! Нямаш Пред ти ли ги мече? би, защото аз съм с буклук. Нямаш ли мече, човек? Не. Не, той моя за ще свърши. Чакай, ще туря един крастинг. Имаш ли пръчки? Да, имам и камън. Мерси. Жив и здрав. Ще изкопам този кол. Чеш ми е на бедно. Сега бедно време, кръза в България, кръза. Кръза, ама... Има си богатасцето. Правим giveaway, motherfucker. Ма богатасци са така мен, ама не всички са така. Искаш ли 2 кирка? Аз имам въкърка. Аз Чупи ли? Аз Направи ли имам всичко? 5 кирка. Направи ли всичко? Какво? Супер. Чакай, не съм. Омага. Ти ми взе крафтинга и без. Тъмно е тук. Да. И на ме... сапуни айран. И аз сапуни кол. Ама ме е страх да ни излезе нещо. Дай не. Ама тук няма нищичко. Сапун. Много сапун. Задъня на улица. Пая. А къде ми беше? Казах ти. Аз го видях от моя лак. Дето като са генеричнат там скалите, малите, такива разни. Разничко. Ще се възползвам от това. Колко имаш? 38. Ти? 19. Мале, колко много сапун. Ще го продавам. Вече 23. Колко сапун имаш? Сапун или 10? Аз 16. Ма ти ми гепа едно сапун. Да. И ще го върна. Имам 30 кол. Да си на 38 и постоянно се увеличава. Просто трябва да ям нещо. Колко сапун има си ти? 19 сапун. Колко? 19. Браво. Аз съм от 14. Колко време записваме? What the fuck, 9 минути. Ама гамерс, ти ми каза again. Като вчера. Трябваше да ти кракне това. И това беше от нас, да сте харесали клипа. Това беше първи епизод в мината. Не е първи епизод, трети. В мината бе, в мината. Абонирайте се за нас, ако ви е харесало, лайкнете клипа, служете Ще правим втори клип, да. Да. Чао и от мене. Чао от мене и от този мангал.